И така, здравейте потребители на YouTube, аз съм Дани и днес ще си купих едни карти на Yu-Gi-Oh! Archive. И сега ще ги отворим. Първо ще започнем с Ангер Шарк, Император Дейк Блэкморт, Хирлау Дик Бирс, Мермал Гърл Дейспек, Jurassic Impact, Evil a Hero with Egg Monsters, Hero Token, Elemental Hero Widman, Heroes Demotition, Elemental Hero Bright Hero, Elemental Hero Pireman от сезон 1 на GX и Elemental Hero Neos Торилент Слайвер Сноги. И това беше от мен. Абонирайте се, пишете лайкове. Чао!